Виктория Радойска, както и Димитри Иванова, която е състезател в отбора. Моля за вашите въпроси към двете. Познаваме ли отбора на Украйна и някаква специална тактика, стратегия, имаме ли, как ще го победим? Да, определено познаваме добре отбора на Украйна, които изиграха 6 мача в Лига на нациите срещу доста силни отбори на Полша, Сърбия и Гърция. Изгледали сме всички видеа от мачовете, знаем какво да очакваме. Силен, типично, така да кажем, украински силен и силов футбол играят. Разчитах много на единоборства, много здрави футболистки, добре физически сложени и подготвени. Така че очакваме един добър съперник, който обаче се надяваме да изненадаме. Ние с тактиката, която сме подготвили за тях, защото сме наблюдавали много мачове и знаеме силните и слабите им страни. Вашите амбиции след този мач до къде отиват? До къде ще стигнем? За нас беше голямо удоволствие и радост това, че успяхме да стигнем до бараж мачове срещу отбора на Украйна, защото този национален отбор всъщност за момента това е най-голямото постижение и всъщност ние се борим да отидем в Лига Б на Лига на нациите от Лига С, т.е. наистина мачове с особен заряд и важно за нас, с оглед на това да отидем в по-горна урна и група и така женския футбол да върви както до момента в възходящ път. Каква кондиция е нашия отбор, на какви устрията ще разчитаме, как изглежда почите на противника? Чисто физически мога да кажа, че не сме на най-доброто ниво, с оглед на това, че все още първенството в България не е започнало. Част от момичета, които играят в чужбина, също са в края на подготвителния период, някои от тях са вече в състезателния, но като цяло отбора, мога да кажа, имат средното ниво физически подготвени. Надявам се да издържи в двата мача физически да отговорим на отбора на Украйна. Имаме и достатъчно дълга резервна скамейка, така че няма да има титуляри и резерви. Ще има момичета, които дават най-доброто от себе си, доколкото е възможно в мача, и такива, които ще влезат от втора позиция с мощни сили да продължат това, което са направили колежките до момента. От дома и стените помагат. Аз се надявам в Кърджали да се чувствате от дома си, докато украинките те си нямат домакинство. Така че, вероятно, ще има много хора на стадиона, които ще подкрепят. Разчитате ли на подкрепата на публиката? Ние наистина сме много благодарни, че дойдохме в този регион на България, тъй като женския футбол не е толкова популярен тук и се надявам с нашата визита хората да обръщат още по-голямо внимание на женския футбол, да зарадваме зрителите, а ние да очакваме тяхната подкрепа, защото наистина очаквайки много хора да дойдат да ни гледат и да ни подкрепят, това значи момичетата да бъдат по-мотивирани и да дадат на 100% всичко от себе си, за да ги зарадват. Както зрителите, които ще ги наблюдават в YouTube канала на Женския национален отбор, така и тези, които ще дойдат да ни подкрепят на стадиона, които са с особена важност за целия отбор. Каква е средната възраст на нашия отбор? Млад ли е? Сравнително скоро ли е комплектован? Да, сравнително млад е. Изграждаме този отбор от 4 години, когато беше върнат да играе световни европейски квалификации и новия турнир на УЕФА Лига на нациите. Тоест имаме нов, много талантлив млад отбор, средна възраст 22-23 годишни. Надявам се, наистина тези момичета добиха вече опит и е време да минаваме на следващото ниво, във всеки следващ матч да играят по-добре и да печелим мачове такива, които така да доведат до повече популяризиране и внимание от страна на зрителите, на медиите и така този спорт да бъде показан на подобаващо ниво, както в Европа в момента е женския футбол. Знаете ли добре отбора, противните отбора и имате някакви конкретни участия? Да, само че не беше в залата, така че няма проблем. Ние, да, наистина говорихме, но да, познаваме добре отбора на Украйна, готови сме за това какво представлявате, кои са силните и слабите им страни и се надяваме утре да се възползваме от неща, които имат като пасив в играта си. Казахте, че не е популярен в региона женския футбол, но все пак имате ли представа, изкупени ли са билетите, има ли интерес към срещата? Доколкото знам, има интерес. Знам, че много момичета и училища са проявили така активност да дойдат на матча. Надявам се да дойдат да ни подкрепят, както и
Доколкото знам, отбори са се свързали от региона, които да дойдат на матча за безплатни билети. Има и закупени такива, надявам се утре да има още повече и наистина чухме едно ехо, излизайки на стадиона, когато си подсказвахме, се чуваше така много силно. Надявам се утре тези хора, които ще дойдат поне да напълнят официалната трибуна и това ехо да бъде така мобилност още по-голяма и мотивация за българските момичета да се появят като лавици на терена и спечелят този матч. Може би пак ще се повторя с колегите, но от няколко дни сте в региона и какви са впечатленията ви? Изключително приятно изненадани сме от гостоприемството, отношението, организацията и всичко, което домакините създадоха и в Момчилград и сега тук в Кърджали на стадиона. Така че наистина чест и почитание. Много сме доволни и се надяваме да имаме възможност отново да бъдем в този регион и да бъдем така гостоприемно приети както първия път, да не е последен и да е утрешния матч повод за още много срещи тук на този стадион и въобще в този регион на България. Колеги, някакви въпроси към Димитра? Може би тя да каже как се чувства. Аз искам да добавя само към треньорката, че аз съм много доволна от посрещането в Момчилград. Благодарим на кмета на Момчилград и на Кърджали, че ни обърнаха такова внимание и дойдоха да ни видят, да ни подкрепят, да благодарим и на тях. Какво е настроението с облегалната преди матча? Как посещате отбора? Не е преподигнато, но не е и тъжно. Нормално е настроението. Концентрирани сме, фокусирани сме върху матча и сме много сплотени. Много футболни федерации, може би към треньорката, предприеха действия за популяризиране на женския футбол, като задължиха мъжките отбори да имат женски гарнитури. Какво мислите за това и правят ли се постъпки изобщо пред футболния съюз за промяна на правилата и в България? Аз мятам, че това нещо, което го правят другите федерации в Европа, е пътя женския футбол да се популяризира. Има много примери вече, като Англия и Италия, които направиха женски формации, както мъжките. Тоест, те наистина обръщат огромно внимание върху женския футбол и мога да кажа, че в няколко от отборите съм имала възможност да бъда на стаж и видях такъв професионализъм към жените, какъвто има и към мъжете, което адмирации за това. В България се правят опити това да стане факт. Надявам се от 2025 да бъде задължително условие в регламента на УЕФА, да има поне от FBET лига всички мъжки отбори да имат девически или женски, така че да популяризират и развиват женския футбол. Но се надяваме това наистина да се случи и вече има такива отбори, които са започнали да създават девически формации, отбора на Левски, на ЦСКА, поименитите, в Ботев, Локо Пловдив. Но според вас трябва да стане задължително, нали така, поне за професионалния футбол? Ами, ако в принцип всичко става с желание, не е добре някой да задължаваш да го прави, защото винаги се намира начин, по който да излезеш, да не го направиш по най-добрия начин, така че по-скоро наистина хората да желаят да го направят и да обърнат внимание, защото момичетата и жените се справят не по-лошо от момчетата и мъжете, т.е. заслужават своето място в футболния свят. Вие сте селекционер на националния отбор и трябва да знаете колко клуба има в момента женски в България. Ами, женски са 14, като бяха 16, има 14, сега са 12, бяха извадени 2 отбора в хода на първенството по една или друга причина. Но има много девически отбори, които се създадаха по цяла България, което е радващото. Има доста турнири, които се организират в девическия футбол и се надявам в тази линия. Хората постоянно ми се обаждат и питат за това с какво може да им бъде помогнат учени момичета, които искат да се занимават с женски футбол, които тренират с момчета, къде да бъдат насочени, т.е. популяризира се и започват хората наистина да обръщат внимание на женския футбол, а по-малките момичета да искат да тренират футбол, което е радващо. Добре, и в този ред на мисли разполагате с доста млад отбор, средната му възраст е около 23 години. Какво е бъдещето на този отбор? Виждате ли го някой ден наистина сред големите европейски отбори, дори в Лига Б би изглеждал прекрасно? Да, ами това е нашата цел в Лига Б, защото там отборите са над средно и над средното ниво. Имаме голям потенциал и талантливи момичета в отбора наистина.
голяма част от тях, 14 от тях участват в първенства в цяла Европа, което допълнително дига нивото на отбора. Надявам се и женското първенство да бъде подобрено в следващите години, така че момичетата в България се подкрепят и да се подготвят на по-добро ниво от всяка гледна точка. Така че се надявам в следващите няколко години наистина този спорт да се популяризира, а пък нивото респективно ще се дигне от това, когато имаме и база и по-голяма селекция от момичета в България, естествено и нивото ще бъде по-добро в чисто спортно-технически аспект. Благодаря. И аз благодаря. Други въпроси? Благодаря ви и двутра. Благодарим, успех! Успех!